DVN. Телевизия за мен. Дискусия за проблемите на Русе и региона се състоя в Рига. Активно участие в нея взеха представители на бизнеса, хотелиери и ресторантьори, преподаватели и експерти. Гост-лектор бе макроекономистът професор Димитър Иванов. Срещата бе инициирана от Коалиция за България. Преизчисляването на такса смет спрямо различните възможности на бизнеса, недостатъчното оползотворяване на дунавските зони, липсата на адекватно образование и междуфирмената задлъжнялост бяха само част от поставените въпроси. Пред присъстващите професор Иванов определи Русе като град с бързо затихващи функции, въпреки че се намира на геополитическа важна точка, но е със срутена индустрия и висока безработица. Той застъпи тезата, че България стои на ръба и в тази връзка е крайно наложително да се вземат критични решения или да върви напред, или да се срине още повече, тъй като външно-икономическата и политическа ситуация в Европейския съюз и еврозоната също не е добра. Страната няма интерес от политическа нестабилност, каза още професорът, и препоръча след изборите да се състави кабинет от експерти. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.